Това Катрин... Катрин! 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 Господи, вие ли сте? Да. Видях ви от 10-ти етаж, ще да се хвърля през терасата. Стига, бе. Това наистина сте ви. Голям съм ви фен. Може ли снимка? Разбира се. Огромни почитания, наистина. Ами, аз няма ви занимавам. Супер сте. Мерси. Успех с сериал. Я чакай малко. Да? Можеш ли да ми помогнеш с нещо? Да, разбира се. Малко катастрофирах. Абе, добре ли сте? Да, аз съм добре. За щастие, на мен нищо ми няма. Обаче... Знаеш ли какво трябва да го правя сега? Ами, трябва веднага да го прегледат доктор. Кога стана това? Преди 2 дена. Отивах на репетиция и го ударих на пешеходната. Ама, той пиян ли беше? Какво? Не, това си е моята бутилка. Искаш ли един гълток? Това е совиньон. Катрин, моля ви, това е сериозно. Трябва да се обави на бърза помощ. Човека сигурно си отива вече. Прав си. В първи сезон стана точно така. Помниш ли? Удариха Таня, за да си отмъстят. Помниш ли какво им казах? Всички тука сте грешни пред Бога. Да, много добър сезон беше. Хората много го харесаха. Но какво си говорим тук на студено? Дай да се качим у вас. Не мога да си губя гласа. Само да пратя един имейл, че продуцентите ще ме убият. Не знам. Според мен няма нужда да викаме линейки, полиция. Ще стане скандал. Пък и те не харесват актьори. Значи кой пресичал на пешеходната, кой шофирал пиян, пък ние любовници ли сме? Ще ни разнасят навсякъде. Сложихме го да легне, сипахме му вода в устата, виж, че свежна малко. Господи! Това Катрин от гадни папараци ли е? Аз съм миличък. Може ли да се снимаме? Разбира се. Баса кеф. Може ли още една, че имам някаква рана тук, нещо ме боли. Не снимайте, моля те. Искам да ти кажа, че излязох супер много от комфортната си зона за тая роля. Уникално се е получи. Нали? Да. Пицата ще е готова след 10 минути. Супер! Тъкмо да минем пак през сцените. Васко иска още кола. Можеш ли да му сипеш? Докъде бяхме? Казвала съм ти да внимаваш с него. Какво като ме удари? И аз не съм светиня. Между другото, такъв персонаж в български сериал много рядко се среща.